Задачи по формат PISA. Нищо страшно няма в тях, просто малко повече текст. Първа задача – книжарница. За един ден в книжарница са доставени 240 учебника. На диаграмата е показано разпределението им по вид. Математика, химия, физика, история, география, литература. По ординатата е количеството на тези учебници, което обаче не е дадено с бройки, ами с М, 2М, 3М и така нататък. Намерете броя на доставените учебници, колко процента от доставените учебници са тези по химия и така нататък. Лека по лека ще се движим по точките. Нека първо да си подчертаем в текста, или ако нямаме възможност да подчертаваме, желателно да си извадим отстрани основните данни. Проблема с задачите тип PISA е, че текстът е голям и ние трябва да успеем да извлечем нужната ни информация и да си я запишем, за да не се налага постоянно да гледаме. Доставени са общо 240 учебника. Тоест, тези общо са 240. На нас много ни се иска да разберем колко е това М, защото тогава ще може да отговорим на всички въпроси. Така, хайде да видим. Значи математиката са 8М. Химията са 6М. Аз обичам да си записвам отгоре, не че не се вижда, но да не рискувам нещо да объркам. 4М. Историята са 9М. География 7М. И литература 6М. И всичко това е 240. Тоест, ето тук ще си напиша решението, или поне част от него. Тоест, ако съберем 8М плюс 6М плюс 4М плюс 9М плюс 7М плюс 6М, трябва да получим общо 240. 64 е 10. 8 и 6 е 14, значи станаха 24 и още 9 са 33 и 7 точно 40 учебника. Откъдето разбираме, че М е равно на 6. Значи може да си направим сметката, че математиката са 8 по 6, 48 и така нататък. 6 по 6, 36. Записваме си ги отново, че да не ги изгубим. И сега гледаме какво ни питат задачата. Намерете броя на доставените учебници по математика. Следователно, учебниците по математика, които са 8М, са 48 броя. Тоест може да кажем, че с това сме решили подточка А. Подточка Б. Колко процента от доставените учебници са тези по химия? Нека да видим колко са по химия. Учебници химия са 6М, което е равно на 36 броя. Сега, тук имаме две възможности. Или да разгледаме 36, какъв процент е от 240, но може да проверим 6М, какъв процент е от 40М, защото общото количество е 40М. И двете вършат работа. Аз лично ще го направя с 6М и 40М. В случай, че, например, нямахме данни да преценим колко точно бройки са от всеки вид, но имахме въпрос какъв процент са учебниците по химия, щяхме да действаме точно така. Спомняме си от пропорциите, че отношението на едно парченце, да го кажем така, от нашата диаграма към цялото се запазва.
отношението се запазва независимо дали е изразено в проценти, в бройки или в някакви други странни единици, като в случая 6m. По-късно за кръговите диаграми се запазва и когато е в градуси и така нататък. Независимо как са изразени тези парченца от някакво цяло, отношението на парченцето към цялото се запазва, независимо в какви единици е записано. Тоест, 6m парченцето към цялото, 40m, ще бъде така както хикс процента към цялото, към 100%. М-четата се съкръщават и се получава 6. Сега, тези проценти, не знам дали точната дума е съкръщават, но отношението на някакви две единици всъщност е число. Така че може да си представим, че без тези проценти числото е същото. Аз ги написах, за да си представим какво се случва. 6 по 100 върху 40 е равно на хикс. Съкръщаваме. И се оказва, че хикс е равно на 15. И понеже хикс беше процентите, всъщност отговорът ни е 15% са учебниците по химия на подточка Б. Става въпрос. Така. Следващата подточка В. Вероятността произволно избран учебник от доставените да е по физика. Хайде да видим сега каква беше вероятността. Вероятността е броя на благоприятните върху общия брой. Вероятността е едно отношение. Колко са учебниците по физика? 4m. Колко са всички? 40m. Даже и тук ще напиша общо са 40m. Мога ли отново да използвам това особено изразяване с части от цялото? 6m, 4m, 7m и общо 40m? Може, да. Няма никакъв проблем. Защото, повтарям, отношението винаги е число, когато единици са едни и същи. Тоест, килограм към килограм дава число, процент към процент дава число, части от цялото към части от цялото дава число. Не ни притеснява това. Ами ето тук ще си напиша подточка В. Вероятността е равна на броя благоприятни върху общия брой. И тук дори не е нужно да ги търся като конкретни бройки. Всъщност аз мога да намеря отношението и като за физика ставаше, нали? 4m върху общия брой. Върху 40m. Получаваме 1/10 е вероятността. И последната Г подточка. На колко градуса ще е равен централният ъгъл на сектора история, ако разпределението на доставените учебници се представи с кръгова диаграма? Знаем, че стълбовата диаграма може да се представи и с кръгова, като на всяко стълбче ще отговаря сектор и той ще бъде с централен ъгъл пропорционален на големината, на количеството на съдържащите се там елементи в този сектор. Като, отново повтарям, отношението между отделни части на едно цяло и отношението между една част към цялото се запазва независимо в какви мерни единици е изразено. Тоест, отношението в градуси ще бъде същото като отношението на тези парченца. Хайде, тук ще запиша, че означавам централния ъгъл на история с алфа градуса. И сега, както казах, парченцето към цялото, отношението е същото като отношението на това парченце към цялото, независимо в какви
мерни единици. Тоест 9m, нали 9 беше? Да. 9m върху 40m. Градусите може да ги пренебрегнем. М-чето се съкръщават и алфа е равно на 9 по 360 върху 40. Където разбираме, че алфа е равен на 81 градуса. Нашият отговор е 81 градуса. С което задачата е решена. Ако ни се стори, че са твърде разхвърлени отговорите ни, което е безспорен факт, може да се дадем труд да напишем долу един цял отговор. На подточка А отговора ни беше 48 броя. На подточка Б отговора ни беше 15%. На подточка В отговора ни беше 1/10. И на подточка Г отговора ни беше 81 градуса. За последно поглеждаме да не сме пропуснали нещо. На колко градуса е равен централния ъгъл, вероятността, проценти и така. Сега, дали това последно изписване на отговорите на едно място е престараване? Може би да, защото вече ги написах в подточките. Но със сигурност по-добре престараване. Това демонстрира уважение към проверяващия най-малкото и подрежда и вашите мисли. Ако трябва да използвате тези отговори за нещо друго, може би ще бъде удобно да ги намерите на едно място. Ами това е задачата, оказа се съвсем простичка, приятна. Това е.